Да. Добре, дами и господа, искаме да започнем сграда. Нека имаме тук ще стигне лично време. Някой го е закопал? Браво! Браво! През стъклата дева. Хапи. Нещо много. Елате. Ай, тук ако имаш дъжка, можеш да го отвориш направо. Ега имате една стvar, която сме скърпили една врата. Тук сме една да има приятел. Е така. И трябва да късме. Както виждате, сме се поставили. Елате да видите по-близко какво има вътре. Тази стесна, защото има, както видите, има стъкла, самата стена и зад нея има още една стена. Да се държи по-здраво. Някой има диш може да скътиме с силбър. Но успяхме, все пак може да е стена с стъкла, но се държи добре. Забелязахме. Какво? Това бил тук, не? Ето е поводката. Пой запали се кадрите. Не съм ответ. Сами самото... Само добавим. Също ние сме на причалото, ще имаме още доста задоволение. Но... Ето ще дойме, това вече част 2 на нашия сериал. Сериал. Сериал, не, там е мост. Тук е било водните ски. Как отрезахме ние с скалата? Тук са били водните ски в Казичене. Много интересни би казал. Как си прави вече? Това е забавно сега с него. Тъпото, че ние тук мога падне да се прави. Нека само отидеме и се качим на най-интересната част, на моста. Аз ще се кача на моста. Това ли какво е бил, знаем? Не знам. Не знам за какво би... Това е било за тока. Тук е било Нека се качим тока. на моста и имаме най-интересната част. Първо неката част. Виж си скъпна. Виж ще падна в моста. Давай. Не знам, нека да не дишам на център. Нека сега видим това ще ми издържи. В момента не е истината. И Държи. Обаче това малко е плавно. да видим дали ще издържи. Не, чачи. Ти не, не е опасно. Тук мириста, внимай, че ако ти падне. Върни си отзад камерата. Стой. Човек издържа бара. Може да се седне тук. Малко е страшно, се пак това си катил и е малко страшно, това си качваш. Мисля, е малко помада от мен. Не знам къде мога да издържа. Мисълта се катила. Дай назад. Ето тук ще се нас. Те звучи. Давай, снимай. Най-тесно за края. Какво прави нашия маймуна? Искате, дами и господа, това ще го метнем накрая
но накрая заоставяме най-забавното и най-готвото за накрая. Сега нека продължаваме с изследването. Идваме до грешните. Идваме към кухнята. Идваме към амбара. Към бара, кухнята, всичко. Свързано с храна и напитки. Това обаче малък проблем. Повтарям, това не е безопасно. Ще го оставим напоследък, ще го изследваме. Гаш, няма, че Това е нещо не искам изпитам вътре. За накрая ще влезем, ако лайкнете и се абонирате задължително. Задължително, за да могат да получавате такъв качествен контент, като нашия. Да, сега тук ще видите какви сме се стои нещата. Това е тълкът на цялата сграда. Това е опозорението на гаш. Тук е време. Ето там вътре щяхме да влезнем, но за жалост някой не излезе там. А имаме са най-тестото. Туалетните, които са контейнери. Ай са. Това са го... Ето го дървото. Само искам камериста. Камист? Виж тук. Искам само да покажа. О, В тези кабини се капае някога хора. в съседната кабина. Чухте ли го? Ще влезем в скушката, ти влезем. Камериста, искам само да видиш какви модерни. Искам да покажеш на нашите И хора. камиста! Какви Вижте какво модерни. ще стане. Дами и господа, вижте. Нека това го стане за накрая. Само искам да видите най-забавно. какви модерни вани са имали хората, които са оставали преди. И искам само да намекна. Това е 2019 е било здраво, напълно. Това е Нека почнем с интересни. Това Това тук се е била разрушило. кухнята. Или нещо. Нещо искам и пусне да влизаме в тази сграда. С малко ще продължим. Почваме. Едно. Значи нещо Малко казвам се 100%. сменихме. Малко се сменихме местата, но кажем 100% тук нещо иска да ни държи на днешното място. И аз съм съгласен, въпреки че съм зад камерата. Сега, нека поживим малко напред и нека бъдем там. Нека им Това беше кухнята, в която не искат да ни пуснат, незнайно защо. Нека сами смата Два пъти влезнахме и два пъти нещо опита да ни стресне. Вече трети път за видеото. Аз имам малко предложение, сега ще се получи като някакъв скептикст, ама не ми се вярва, че има някакъв приятел, защото аз все пак е старо, може да се решил нещо. Няма да казваме преди колко време е било създадено, защото това ще е в историята на края на видеото. Въпреки, че е много страшно, има много хубави гледки. Ето една от тях. Тук влизаме в самия ресторант. Влизаме в ресторанта. Тук беше столата и беше много хубаво място, където може да седнеш, да се похапнеш и да се насладиш на красивата гледка. Ето и гледката. Мисля, че няма къде друга да намерите такава гледка. Здравейте хора, добре дошли в продължението. Искам да кажа, че тук преди малко дойдоха едни хора, но ние си мислихме, че са някакви признаци паранормални, но всъщност бяха хора Да. с малко детенце. И да, те си тегляха с колата, но и така се оплашихме. А нека сега има едно интересно място. Това те ви си късата гледка, където може да се погледне. Въпреки, че е захвърлено, тук Все още има красиви места, където Да. може да седнеш да починеш. Казичене е едно от малките села в България, което има водни ски и беше едно от най-популярните неща. Ето вижте, тук е една хубава гледка и нека да кажем поне малко, да кажем някакъв спойлер за историята. Това преди е била една шахта, където са изкопали, например, желязо или нещо такова подобно. За някакво време се захвърли тази шахта, това е било в комунистическо време. Захвърли се тази шахта и тя е стремяла да се пълни с дъждовна вода. Преди тази вода се е филтрирала и се е използвала за кашата. Още информация към края на видеото ще видите в историята. Аз само ще кажа, Гледайте се, оставете един лайк и коментар. въпреки че съм зад камерата, мога само да кажа, че в края на видеото аз знам, че има тук огромни риби. Под огромни. Виждали сме. Един наш приятел, който лови риба тук, каза, че има такива. Едни такива са Той се няма да му споменавам името, но ако гледаш видеото, тук знам, че си ловил риба. Един път стана един газ, това е другия път. Това е сега
И аз имам нещо, като мога да скажа за това място. Но, към към края на видеото. Да. Нека сега гледаме бунгалата. Знаете, тук няма забрана да се влиза. Е. Щом влизаха и други хора, но Да. хора Не, няма чай. забрана. Тук има бунгала. Ето тук може да видите бунгалата, табелата. Има... Това е първото бунгало и остават още две след него. Нека сега да гледаме вътре в бунгалата. Само... Да. Да. Но тук се попа. Зад камерата. Сега, нека положим малко напред и нека бъдем там. Нека им Това беше кухнята, в която не искат да ни пуснат, незнайно защо. Нека сами смата Два пъти влезнахме и два пъти нещо опита да ни стресне. Вече трети път за видеото. Аз имам малко предложение, сега ще се получи като някакъв скептикст, ама не ми се вярва, че има някакъв бъде, защото даже пак е старо, може да се решил нещо ново. Няма да казваме преди колко време е било създадено, защото това ще е в историята на края на видеото. Въпреки, че е много страшно, има много хубави гледки. Ето една от тях. Тук влизаме в самия ресторант. Влизаме в ресторанта. Няма каза колко години назад, тук за кръстата. Тук беше столата и беше много хубаво място, където може да седнеш, да се попаднеш и да се насладиш на красивата гледка. Ето и гледката. Мисля, че няма къде друга да намерите такава гледка. Здравейте хора, добре дошли в продължението. Искам да кажа, че тук преди малко дойдоха едни хора. Ние си мислихме, че са някакви признаци паранормални, но всъщност бяха хора, Да. малко детенце. И да, те си тегаха с колата, но и така се оплашихме. А нека сега има едно интересно място. Това ви си красивата гледка, където може да се погледне. Въпреки, че е захвърлено, тук Сега още има красиви места, където Да. може да седнеш и да починеш. Казичина е едно от малките села в България, което има водни ски и беше едно от най-популярните неща. Айде влиза тук е една хубава гледка и нека да кажем поне малко, да кажем някакъв спойлер за историята. Това преди е била една шахта, където са изкопали, например, желязо или нещо такова подобно. За някакво време се захвърли тази шахта, това е било в комунистическо време. Захвърли се тази шахта и тя е станала се пълни с дъждовна вода. Преди тази вода се е филтрирала и се е използвала за къща. Още информация към края на видеото ще видите в историята. Аз само ще кажа, Гледайте се, оставете един лайк и коментар. въпреки че съм зад камерата, мога само да кажа, че в края на видеото аз знам, че има тук огромни риби. Под огромни. Виждали сме. Един наш приятел, който лови риба тук, каза, че има такива. Едни такива са. Той се няма да му споменавам името, но ако гледаш видеото, тук знам, че си ловил риба. Един път стана един гах, това е другия път. Това е сега. И аз имам нещо, като мога да скажа за това място. Но, Към края на видеото. Да. Нека сега гледаме бунгалата. Знаете, тук няма забрана да се влиза. Е. Щом влизаха и други хора, но Да. хора Не, няма чай. забрана. Тук има бунгала. Ето тук може да видите бунгалата, табелата. Има... Това е първото бунгало и остават още две след него. Нека сега да гледаме вътре в бунгалата. Само... Да. Да. Но тук са попадни или мобили са попадни нещо. Момчета и момичета, елата да видим. Само да снимам. Нека вземем вътре в някакъв. Това не знам какво трябва да бъде. Предполагам, че е водата, която е влизала в тоалетната. Нека сега видим какво става вътре в бунгалата. Само се слезете тук горе Вижте главите. вратата. Влизаме в коридора, който е не много голям. Тук много е трудно да ходиш без да шумиш. Виждаме тоалетната, която е в окаяно състояние. Тук е имало душ кабина. Така, само искам да вметна нещо. Ние не чупиме вратите, нито прозорците. Само ако е нещо на земята чупено вече и стъпваме върху него и само тогава чупиме. Както ето това. Иначе изобщо не пипаме и не чупиме останките от такива сгради. Но заради това, че вие сте и нашите прекрасни абонати, заради вас ще направим всичко и ще стъпиме един прозорец. Само един. Не прозорец, може би ще Да. чупим една мъничка станичка. Като например, Нека да какво ще стане. Само трябва... Ооо. Още малко приятел. пазете се сега хора. Виждаме опасно нещо тук. Може... Лекичко ще дръпне. Чакай само да излезе. Чакайте. Виждаме... Знам, че безопасно с това ще направим. Нямахме много да изглежда. Ами това не трябва да се прави. Това го правим само ние ненормалниците.
Това не е безопасно. Аз не позволявам. Не е хубаво да се прави. Просто идваме тук да Ето. снимаме някакви Едно бунгало, в което явно наскоро е спал човек. Защо ми има легло, има свещ, цигари, огледало. В тези стаи пак са в около състояние. Сокче Куинс, което от коя... Но заради това, че вие сте и нашите прекрасни абонати, заради вас ще направим какви и ще купим един прозорец. Само един. Не прозорец, може би ще Да. купим една мъничка станичка. Като например... Нека не какво ще стане. Само трябва... Ооо. Още малко приятел. Защо? Пазете се сега хора. Виждаме опасно нещо тук. Може... Чакай само да излеза. Чакайте. Виждаме... За нас е безопасно, това тя ще направим. Нямахме много избор. Ами това не трябва да се прави. Това го правим само ние ненормалниците. Това не е безопасно. Аз не позволявам. Не е хубаво да се прави. Просто идваме тук да Ето. снимаме някакви... Едно бунгало, в което явно наскоро е спал човек. Защо ми има легло, има свещ, цигари, огледало. В тези стаи пак са в около състояние. Сокче Куинс, което от коя година? 25-та. Това е скоро, значи има човек някъде тук. Ето кой може да е? Чакайте да видим късметчето. Да, късметчето. Какво е късметчето? Дай да се. Правиш се страхотно. Еми, както има, той не си се спава с доста хора. Еми този явно си намерил прекрасна къща. Разберете, все едно това подвеждащо за вас, че справя страхотно с търсенето. Може. Тук виждаме един много хубав паркет. Много е запазен помежду. Тук има 3 слоя. Виждаме първо камъкът, Плочката, плочката и дървото малко отгоре. изолация и след това вече пакета. Ето ги лампите, да видим дали работят. Няма ток. Ето. Вижте. А туалетната, втората, изглежда много по-добре с плочки, не е толкова зле. Чуваме пак някакви звуци. Стани звуци, но нека открием по-снатка. Хора, елате тук да видим другото бунгало, малко и зелени. Това все още е първото бунгало, сметнете колко е голямо. Първото е отворено. Нека видим туалетната. Естествено, пак е покажено състояние. Тук виждаме ключът от стаята. Номер 3. Голяма. Вижте, Дами и хора, господа, вижте. хора, вижте, има златни предмети. Дами и господа, вижте, ето и ключа, да сте уверени в това, че не лъжеме. Само ето, аз чувам звуци отвън. Вижте тук туалетната в крайното състояние. Тази туалетна може би е много... голяма за деца, сигурно. За семейства с престой са. Вижте каква стая само, вижте каква гледка са имали хората, които спят тук. Дръжте вратата, ако да държите си. Много хубави правила, но жалост, ако гледате кабели са изтърпани. Това не бяхме ние. Това вече е много страшно! Не беше Течение, предполагаме, това може само да предполагаме, че е било течение или някой много. дух. Да се надявам, че спечелиш. Да, само надяваме се, но това надяване не е много добро. Аз знам, че си. Аз стълбо. Моя приятел. Не, по-добре, аз му казах, нали се както един негов приятел го посъветва, ние няма да си рискуваме живота. Изобщо. Може, защото всички ти са твои. Те живота, няма рискуваме. Виждате тук колко красиво е нарисувана тази стая. Вижте детайлите. Пак е в окаяно. Туалетните мисля, че вече не трябва да ги показвам. Пак някакви звуци, Валю. Не, тъпо беха се знят. После да започнем да решим. На 2-3 приемни се държи. И виждаме възглавница, само искам да видите колко красива е стаята. Има да. Предполагаме вече, че е течение, защото всяка втора врата се тряска като е нормална. Все малите такова. Прозорците са били розови, тази стая. Затъмнени, да, обърках се, извинете. Вратата зад мен може да се тресне. Уоу! Някой ме е такова. Със сигурност. Оу! Никакво не се. Чочи! Оу! Нещо става, Валю. Някой ми отиде това кабели хора. Чочи! Оу! Тя го направи нарочно. Ами не трябва. Оу! Тук е лошо, тук има става нещо лошо. Тук виждаме, че хората имат къщи, може да влезнат всеки момент. Но не. Микросистема. Пропуснахме бунгало, хора. О, да, че пропуснах. Да, вече някой има асистент.
Благодаря на Чочи. Съдено дърво. Ами тук явно има растение. Ето го нашия човек, който реши да използва туалетната по нормалния начин. Да, по логичен начин. Нека го добавя. Какво става при Това Чочи? ти в моя канал, това ти в навън. Чай. Какво виждаме? Пи. Какво е това, само да питам? Социално може да се нека ти ме стана долу. Айде, не. Какъв беше този звук? Тук не трябва да шумим толкова. Ето го бунгало номер 3 вече. Ето и стълбата, за която говореше Варо. И приятели, ето го слънцето. Нашият главен ютубър почиват заедно. Аз седа и снимам все още. Нека ти скажем с това място, и кила, който ме поснимат. Това място е тук бей, те стои още бе коментари, хората можете да дадат. Ето и казват тук стане. Наверно, някакви семейства, които бъдат съженени, ето тук се снимат, но жалост малко както също картинка. Както на нашия приятел. Ето е тук, съженението, някакви прощата на това място, където сте аз и той. Хайде към историята. Чакайте, че не е много лесно назад да катериш стъпала. Ето го и Чочи. Мале, ако знаете колко е силен вятъра, можем да телефонът ръцете. Аре, снимай за нашия почти. Ева, може би историята. Така, айде сега камера. Така ли да си? Така. И остана на там. Снимаш ли сега? Да. Приятна история, а сега ще се включа в тъмното. Той ще каже, ще остави и сега място. Трябва да бъдеш по-силно. Да, причина не аз знам защо това място беше. И защо ми е да спря. Аз мога да кажа, хората, които работиха тук, продадоха на хора, които нямат достатъчно пари за да поддържат това място и го захвърлиха и все още тяхно явно го забравиха. Аз го разказвам. Нека се разказва истина. Заминал се направи оня там мост. Нека всичко това, което се скопава тук, да остави на моста. Остава по-скоро сега аз ще разказвам, но след продължението малко почивка и започваме след това. Не, аз знам. Чакайте малко, забравихме, че трябваше колко да допълни. Какво ще каже той? Аз знам защо е захвърлено. Тук старите наемници, които са били тук, са имали пари да го поддържат, но са го продали на други хора, които са нямали достатъчно пари за да го поддържат мястото и са го захвърлили и заради това сега прилича на това нещо, което... Сега ще разкажа цялата история сам. Готово, снимаме. Давай. Така, историята, както аз съм я разбрала, е съвсем различна. Да, по-точно това място е от 80-те, 90-те или даже и 70-те, като тук около този регион и в Казичане и на полетата, понеже и тук е Казичане, това е видите, са снимали една песен. Сега забравих името, после ще ви я кажа. Но това място е до 2017 до 2019. 3. И да, това е продължението. Малко бяха. Значи историята, както казах, започва от 70-те, като тук е направена песента Мъни Мъни. Това е малко стара песен, вече. Това е българска, но продължава до 2020 година, откакто се разваля самото място. 2022 вече нямало заведение, не работи ли тук това вилите, където са спали хората, а само са работили машините за каране на водни скини към нас.